Различен следовател. Книга 1, част 1, глава 6, част 2. Разбирах, че жената не може да си прости, че отгледала тъмен, при положение, че тя самата е светла. И нали е светла, мислеше си, че вината е в нея. А малкият непрокопсаник вероятно се беше забъркал в някоя каша. Разбирам, казах на глас и попитах. Равнище на силата? Първо, продължи да хлипа жената. Лошо! Всяка майка би се гордяла със син от подобно равнище. Нищо, че от противоположната боя. А тази тук плачеше. Значи имаше някаква връзка. От друга страна, първо равнище могат да натворят апокалипсис. Но това е друга тема. Маг, вещер или вампир? Продължих разпита аз. Маг, само че той... Тук жената се разрида отново. Какво беше натворило това момче да му се не знае? Глухарьов реши да се намеси и сложи ръка на рамото й. На колко години е синът ви? Зададе той единствения въпрос, който аз, тапачката, не се сетих да попитам. При различните няма никакво значение дали си на 3 или на 3000 години. Важно е само и единствено равнището на силата. Но за хората е важно и на колко години е нарушителят. Впрочем, и за наказателния кодекс е важно. На 17. Само на 17 е, отговори жената и ме погледна жално, сякаш аз държах някакъв невидим меч над главата на сина й и се канех да го обезглавя. Все пак, какво ви води в районното? Побързах да сменя темата аз, преди да чуя нов порой от ридания, който да ми излази по нервите. Жената се поизправи и ме погледна с такава печал, че за момент и аз да ревна. Не съм чак такъв емпат, но в случая наистина ми стана жал. В очите й, пък и в аурата й преливаше от майчина любов, която се бореше с себеомраза, с жал към обичното дете и огромно желание да го спаси. В цената на всичко и въпреки всичко. Синът ми краде от къщи, отрони най-накрая тя. До тук нищо странно, все пак той беше тъмен. Странното беше как се е случило. Как така? Попитах аз. Вие сте различна и думът ви би следвало да е защитен от подобни неща. Още повече, че то е ваше дете и би трябвало да имате авторитет пред него. Освен ако... Тук не можах да продължа, защото жената избухна в нов пристъп на ридание. Явно бях казала нещо не на място, обаче аз просто излагах фактите. Глухарьов ме погледна с укор и отново я прегърна. Не се тревожете, всичко ще бъде наред. Започна да повтаря той, докато я галяше по косата. Как се казвате? Надежда, изклипа тя. Надежда Семеновна. Не се тревожете, Надежда Семеновна. Веднага реагира той. Ние всичко ще оправим, всичко ще бъде наред. Само човек можеше толкова убедено да повтаря подобни фрази. Съмнявах се всичко да бъде наистина наред, а още повече ще се съмнявах, че можем да оправим нещата. Малкият нехранимайко беше набъркал истинска каша. В най-добрия случай щяха да го водят на отчет в патрула. В най-лошия – трибунал и после интернат. А там хич нямаше да му хареса, заклевах се. Все пак се възхитих на професионализма на Глухарьов. Не е лесно да успокои жена в истерия, но на него някак си му се отдаде. Синът ми въздейства върху мен и използва разликата в равнищата, за да прави каквото си иска, отговори горчиво Надежда Семеновна. Ето къде била работата. Вчера се опита да ме подчини на волята си и да ме превърне в марионетка, допълни тя, за да разсее всякакво съмнение какво се беше случило. Ако майката беше права, малкият отиваше на трибунал на 100%. Кога е иницииран? Продължих да разпитвам аз, като мъдро реших да не коментирам горния факт. На 7 годинки беше. Аз сама го инициирах, но така и не разбрах защо стана тъмен. Аз съм лоша майка! И жената закри лице в ръцете си. Не сте. Изпреварих аз Глухарьов, някак си бях сигурна, че той би казал същото. Просто всеки сам решава коя страна да избере. Сумракът вижда в душата му. Просто детето ви се е родило такова. Това не може да се промени и вие не носите никаква вина. Всичко ще бъде наред. Излагах аз за по-достоверно. Глухарьов изглеждаше силно озадачен, но в момента не можех да му обяснявам какво точно се случва. Затова отново се обърнах към жената. Кога и къде можем да го намерим за разпит? Попитах, като наблегнах на думичката разпит.
Ами, връща се от училище към 3 следобед. Жената изглеждаше леко стресната. Ама вие нали няма да ходите в патрула и да викате оперативната група? Няма, поклати глава аз. Първо ще изясним какво се случва. Явно беше разчела аурата ми на патрулна, но не и това, че съм универсална. Нито пък кое равнище съм. Това само по себе си беше добре. Понякога началството има доста паникьосващ ефект, който ние тук не търсехме. Значи ще ви навестим след 3 часа след обед, за да си поговорим с него, казах на глас. Напишете адреса си ето тук. Побутнах към нея листче и химикалка. Жената послушно написа адреса си на листчето и ми го подаде. Не ми говореше абсолютно нищо, но бях сигурна, че Глухарьов знае къде е. Той знаеше района като 5 си пръста. А няма ли да пиша жалба? Попита с известно съмнение тя, обръщайки се към Глухарьов този път. Не, отговорих аз. За сега няма да се занимаваме с канцеларски работи. Първо ще изясним с какво си имаме работа и после. Синът ми е добро момче, побърза да добави по навик жената. После се присети защо е дошла и се поправи. Той просто малко се е заблудил. Ще му помогнем. Всичко ще се нареди, Надежда Семеновна. Включи се Глухарьов съвсем на място. Човекът определено го биваше за това. Явно има хора, които се раждат за следователи. Жалко, че аз не бях от тях. Можете да си вървите. Махнах с ръка аз, този път по маниера на Хесер, когато беше в настроение. Жената не тръгна да спори, инстинктивно усещаше, че говори с висшестоящ, нищо, че не можеше да разчете аурата ми като хората. И за това стана. Освен това, аурата на патрулен за различните си беше като еквивалент на милиционерската униформа за хората. Така че загрижената майка се облече и си взе чантата без да каже и дума. Едва на вратата се спря и отново ме погледна със страх, както в аурата, така и в очите. Нали няма да нараните сина ми? Гласът й звучеше леко сковано, но с такава сила, че ясно ми подсказа, че тя би умряла за детето си. Майки, какво да ги правиш? Каквото и да правят децата им, те винаги ще ги обичат. А тази тук, на всичкото отгоре, беше и светла. Не, няма, не се тревожете, само ще си говорим, казах успокоително аз, макар че общо взето бях на съвсем друго мнение. Ако това копеленце ми паднеше в ръчичките, щях бързичко да му смачкам фасона, при това без особено много церемонии. Имате ли кой да ви придружи до изхода? Попитах с надеждата, че Глухарьов ще схване намека. За негова чест, той наистина се надигна, но жената поклати глава. Не, аз сама, и побърза да затвори вратата зад себе си. Побързах да стана от бюрото на Глухарьов и се настаних зад своето. Все пак, театърът вече приключи. Той все още беше озадачен, седна на стола си и ме загледа. Гледа ме дълго и преценяващо. Както човек гледа странен музеен експонат. Накрая не издържах и попитах. Какво? Ами, чудя се, започна той, чешейки се кой знае защо по тила. Дали си чудесен оперативен работник или просто имаше късмет? Не те разбрах. Той какво? Да не би да ме хваляше? Ами, справи се доста добре. А като гледам, това май ти е първият случай, заключи той. О, благодаря, сенсей! Засмях се аз, поклоних се по-японски и седнах да си допия истиналия чай. Силата беше с мен. Много смешно, отвърна ми той в опит да бъде сериозен, но не му се получи много. Сега ще ми обясниш ли какво стана току-що? Ами, дори не знам откъде да започна, намръщих се аз. Има много неща, с които не си запознат. Тогава давай едно по едно, заключи той. Аз ще ти задавам въпроси и ти ще ми отговаряш. Аз кимнах. Като начало, защо излъга жената, че нищо няма да направим на нейния сополанко? Защото ако й бях казала, че ще го напердаша с бича на шап, тя сама щеше да ни разкъса на парчета. Каквото и да е направил, той си остава нейн син и тя много го обича. А и тя искаше да чуе точно това. А ти как разбра изобщо, че лъжа? Работя това от 15 години. Той ме информираше всъщност. Виждал съм доста неща. Впрочем, тя май наистина ти се върза. А какво е бича на Шаап? Искала е да се върже. А за бича не ти трябва да знаеш. Какво друго искаш да разбереш? Защо толкова се страхуваше от вашите патрули? Нали те са вашата милиция? Не би ли трябвало да подаде оплакване именно там? Глухарьов отново запали цигара. Имаш право, но патрулите наказват много по-жестоко.
А този така ги е забъркал, че дори в дневния ще му нацепят гьона. Едно такова провинение е много вероятно да стигне, ако не до трибунал, то до много сериозни наказания. Намръщих се аз на цигарата в ръката му. Той ме игнорира. От друга страна, човешката милиция не би могла да нарани момчето, но пък поне ще го посплаши хубавичко. Да, бе, да, изсумтя той. Не храни майкото издевателства над собствената си майка. Съмнявам се да се трогна от група служители на реда. Забравяш на колко години е момчето. На тая възраст милиционерите все още вдъхват страх и респект. Затова вероятно жената се е надявала да напише жалба за дребно хулиганство, вие да го посплашите за ден-два и детето й да влезе в правия път. Съмнявам се, че ще стане толкова лесно. Изсумтя той и изпусна нов облак цигарен дим. Аз демонстративно започнах да кашлям и той отиде да отвори прозореца. Вече имахме негласно споразумение за тия цигари. Мразя цигарите. Аз също, но тя е майка, освен това е светла. Надява се, че синът ти просто се е объркал и може лесно да бъде върнат в правия път. Вероятно е дошла тук и е питала за дежурния следовател. И тъй като това съм аз, т.е. ние, е дошла тук, допълни Глухарев. И е видяла табелката в сумрака и е решила, че може би ще се получи. А какво беше онова с равнището, че не го разбрах съвсем? Стана ми ясно, че той е по-силен от нея. Потърка челото си тъй нареченият дежурен следовател. Да, обаче не в това е проблемът. Случва се децата различни да са потенциално по-силни от родителите си. Но те почти никога не си позволяват да използват сила по подобен начин. Това е недопустимо, обясних аз. Глухарев, колкото и да е странно, кимна разбиращо. Както при хората е недопустимо да теглиш един бой на баща си. Именно. Това е горе-долу същото. Никой не го толерира и за подобно поведение наказват много сериозно. На този няма да му се размине само с мъмрене. Да не говорим, че майка му е и от противоположната боя. А това може да се тълкува по много начини. Зависи кой и как ще го извърти. Заключих уморено аз. Казвай какво ще правим. Обърнах се към Глухарев. Той потърка вежди и се посочи. Защо аз? Защото ти си следователят от двама ни. Аз не знам какво се прави в подобни случаи. Той се почеса по тила, за кой ли път днес. Ще отидем в дома на жената и ще си поговорим с гаменчето. Други идеи не ми идват на ум някакси. Нито пък на мен, за съжаление. Въздъхнах аз и се зарових в купчината стари жалби, които Глухарев ми беше тръснал на бюрото още първия ден. Най-гадното е, че в един момент ще трябва да пише рапорт за това и до двата патрула. Канцеларската работа е 90% от работата на сътрудника на правораздавателните органи, заключи с менторски тон моят партньор. Екшенът е рядък и опасен и повярвай ми, не ти трябва да попадаш в центъра на събитията. Той стана, свали униформеното сако и го окачи на облегалката на стола. Значи все пак не караха само мен да носи служебното оръжие на смяна. А ние с теб, драга моя, сме канцеларски плъхове. Тук прихнах, защото се присетих за едно много забавно заклинание със същото име, което беше много подходящо за разпити, впрочем. Стига да можеш да задаваш кофти въпроси, но само на канцеларски език, разбира се. Глухарев ме игнорира и също се зарови в някакво дело. До 3 часа след обед успя да приеме няколко жалби за кофти съседи, едно изчезнало куче и наличие на алкохолици в входа. Общо взето стандартен комплект за този район. Аз се правех на много заета с разни дела и му оставих цялата работа. Иначе размишлявах как да разреша проблема с нехрани майкото. Виждаше се, че майката вече е вдигнала ръце, щом търси съдействието на правораздавателните органи. Виждаше се също и че не се е отказала още от детето си. Тогава щеше да отида директно при дежурния в нощния патрул и тогава тежко му и коробко на оня Сополанко. Чудех се как хем да дам урок на копеленцето, хем да не набърквам патрулите, ако може, хем да не се стига до трибунал, на където се беше запътил с гигантски крачки. Трябваше да има начин, но нещо не го виждах. Искрено се надявах Глухарев с неговия опит да има някакви идеи. Лошото е, че беше едно да баламосваш човешкото правосъдие и да шмекируваш с наказателния кодекс и съвсем друго да се опитваш да се заиграваш с Великия договор. Затова наказваха. А аз изобщо не исках да съм от наказаните.